Пътуването започва с тази левитираща фигура в пространството, наречена сам. Ти си сам, затворен, ограничен в своя свят, по собствено желание или по каприз на съдбата, без контакт с другите, самодостатъчен, дали, изпълнен с кънтяща празнота или пък с вътрешна енергия, планове, очаквания. Желаеш ли да разчупеш черупката? Нуждаеш ли се от другите? Наистина ли? В очакване на усещаш се непълен, недоизграден, незавършен, усещаш празнота в част от себе си или нещо си е отишло от теб, или ти е било отнето. Стремиш се да запълниш празнотата, за да се чувстваш отново или най-после цялостен. Очакваш това или този, който ще запълни, което или който ще те допълни до твоята истинска цялост. Всички други биха били само кръпки, недостатъчни, непасващи, неорганични. Композицията приятелят. Приятелят е той, с когото изгражда свой малък общ свят на доверие и на общи ценности. Приятелят е този, който разбира от какво се нуждаеш преди теб самия. Той е този, в разговор с когото сам стигаш до верните си решения, и той е този, който ти помага да се допълниш до своята завършена цялост. Обет. Да обещаеш нещо означава да гарантираш със себе си, със своя морален ресурс, че то ще се случи. В случай, че това не стане, си готов да се разделиш с тази част от себе си, с която си го гарантирал. Не можеш да се отметнеш. Тази гарантираща част от моралното ти тяло е определена и при неизпълнение във всеки един момент ще се лишиш от нея. И ти си готов за това. Дар. Ти си завършена и определена цялост, дефинирана. Ясна е границата, до която си ти, от която нататък са другите. Когато искрено даряваш нещо, то може да е само част от теб, от твоя ресурс. Празнината със сигурност се запълва дори с повече, но ти не даваш, за да получаваш. Даряването не накърнява твоята цялост, само я обогатява и развива. Бащинство. Създаваш го, отглеждаш го, обгрижваш го, предпазваш го, носиш го на ръце, учиш го, възпитаваш го, помагаш му да порасне, да се изгради като човек и личност, обичаш го, създаваш му моралните устои и подпомагаш развитието на амбициите и стремежите му, възпитаваш в него смелост и дързост, помагаш му да стане, когато е паднало. И както потокът на времето минава през вас, когато дойде момента да излети, го насърчаваш и подпомагаш. В случай, че е необходимо, му даваш тласък да тръгне по своя път. Създаваш му усещане за опора. Уважаваш изборите му и искрено го подкрепяш. Съветваш го при поискване и не му налагаш своето мнение.
майчинство. Създаваш го, отглеждаш го, отхранваш го, предпазваш го от всичко, възпитаваш го, изграждаш му усещане за дом, създаваш му ценностната система, обгръщаш го с любов и топлота. Съчувстваш му, приемаш го с всичко, било добро или лошо, прощаваш му дори когато сгреши или неволно те нарани. И когато дойде моментът да тръгне по своя път, го благославяш, като му даваш сигурност, че домът и сърцето ти винаги ще го очакват и приемат. Причинено добро, непотърсена помощ. Непоискана помощ, непоискано добро. Независимо, че този дар излезе от теб с най-добри намерения, може да са неадекватни и дори ненавременни. Често неразбран, този жест може да нарани и двете страни, получаващия и отдаващия. Откъсвайки с добро чувство този дар от себе си, ти, както и отношенията ви, оставате с една грозна и трудно зарастваща рана. След другите. Когато се обърнеш назад, в един момент откриваш, че общуването с другите често води до усещане, че нещо е било отхапано от твоя морален и духовен интегритет, независимо дали са лоши или добри намерения. Останали са ти кънтящи празнини, дали това не са ненаучените уроци. Вътрешен конфликт. Както войната, възприемана обикновено като сблъсък на две сили, всъщност е вътрешен конфликт на цялото човечество, сблъсъкът с някого от другите е предимно твой вътрешен конфликт. Както и борбата на изключващи се морални позиции вътре в теб. Този вътрешен конфликт наистина те разкъсва. Можеш ли да запазиш целостта си? Силният и слабият. Твоята интегритетна същност се състои от две начала в постоянна борба. Силният и слабият в теб. Във всеки момент някой от тях наделява. Не можеш да кажеш кой е по-добър. И двете са част от теб. В конфликт и единство. Колебание. Независимо колко е дефинирана моралната ти доктрина, неминуемо изпадаш в моменти на колебание. Различните варианти взаимно се изключват, но ти изглеждат еднакво възможни. Плискаш се между тях и те те разкъсват. Изпълнен си с съмнения. Не можеш да вземеш решение. Или не смееш. Да посмееш да решиш. След вътрешна борба и колебание, вземането на решение е най-трудният момент, изискващ воля и смелост, поемане на отговорност.
В него силният в теб взима връх над слабия. А ти ще посмееш ли да решиш? Оттърсване. Корабът, плаващ в морето, обрасва с полипи и ръковини, забавящи хода му и разяждащи го. Така и ти, преминавайки през живота, обрасваш с чужди и наследените норми, правила, очаквания към теб, сложни връзки, с кои да се съобразяваш и с кои не. Доколко те не покрият вече цялото ти лице, искаш ли и можеш ли да се оттърсиш от тях? И ето, отново си сам, насаме със своята същност. На къде поемаш? Дали ще капнеш в примамливото, топло, удобно и уютно блато, или, като истински барон Мюнхаузен, ще посмееш да се издърпаш сам за косата и да продължиш по трудния път нагоре. Какъв е твой избор? А решението ти? А сега на къде?